Здравейте, скъпи приятели! Както обещах, днес реших да снимам следващото видео. Може да лайкнете, може да коментирате, може да споделите в социалните мрежи. Отскоро съм шокиран просто от новините, които виждам в България какво се случва. Това е просто изключително унизително и така нататък. Просто не знам откъде да започна и точно заради това не се очудвам колко българи, колко от нас сме напуснали нашата родина. Мисля, че тези въпроси ясно не дават отговори. Преди 50 години нещата бяха коренно различни. Вече не останаха тези държавни предприятия, в които хората работеха. Просто цените се дигнаха много нависоко в България. Цените са даже по-високи на храните, отколкото тук в Нидерландия. Но ако помислим реално, там заплатите са в пъти по-малки от тук. Когато чуеш Германия, първата асоциация е високи заплати и висок стандарт. А когато чуеш България, по-ниски доходи, но и по-ниски цени, нали? Само че колко е вярно това всъщност? В това видео реших да направя едно честно сравнение. Получих снимки от мой много добър приятел, който живее в Германия и който го накарах да снима в Kaufland и в Lidl. А после аз направих същото сравнение тук в България. Снимали сме горе-долу едни и същи продукти. Ще ви покажа реални цени, лева срещу евро и ще сметнем колко струва реално животът в двете страни. Може би ще се изненадате, защото разликата в цените не е чак толкова голяма, но когато я сравним с заплатите, тогава идва шокът. Така че останете с нас до края, защото ще видите не само кой е по-евтин, а и кой живее по-добре. Започваме с доматите. След това някъде по екрана ще ви покажа каква е цената и в Германия. Тук цената е 2,04 евро или 4 лева. Като естествено този изглежда много по-зле, отколкото този в другата държава. И всичките домати са така, дори още по-зле, тези дори изглеждат сплути. Много няма търговски вид. А цената пак е 1,94 тук. Сега се насочваме и към яйцата. Почти няма избор, естествено. Тези за 6 броя, каква е цената? 2,04 евро. 2 евро и 4, има още един вид. Още един вид, да. Тези също са 6 броя. Тук това е цената. Ето тук може да покажем яйца 10 броя. За сравнение, отново цената тук е 2,91 евро. Сега ви показвам пилешките бутчета. Тук цената е 5,11 за килограм. В Германия е 5,69. Но марките са различни, така че цената общо взето е една и съща. Показваме ви един микс грах и моркови, който при нас е 2,04 евро, в сравнение с цената в Германия, където тя е 2,39. Този път тук е по-евтин. Сега ви показвам и моцарелата. Мини моцарелата е 1,89 при нас евро, там е 1,29. И обикновената моцарела при нас е 1,48 евро, там е 0,85. Там е доста по-евтино. Кухненската хартия, зела, 2 броя са 5,11. Там 4 броя са 2,95. Значи 5,11 за 2 броя срещу 2,95 за 4 броя. Доста по-скъпо е при нас. Сега ви показваме едно бурканче нутела в българския Kaufland 8,69 евро. За сравнение отново цената в Германия там е за 5,29 евро. Отново тук е по-скъпо. Насочваме ви към следващия продукт. Аз често си го купувам. Кетчуп Хайнц.
в момента на някаква промоция и е 3,06 евро. Има и друг вид от 4,09 евро. Ще видите каква е цената и в германския Kaufland. Да, зирото е по-скъп. Сега ви показвам и кафето Или. При нас е 13,54, в Германия същото кафе е 8,79 евро. Тук разликата е доста голяма. Тук цената на този шоколад е 4,09, в Германия е 4,99, малко по-скъпо. Пюретата на Хип също са по-скъпи. Тук са 1,32 евро, а там са колко? Така, 1,15 срещу 1,32. Ето един продукт, без който ние не можем. Капсулките на Ариел за пране тук за 38 броя, 13,80 евро. За разлика в Германия цената там е 12,95. Ето тук има и по-скъпи, пак 38 броя, 15,28. Там е по-евтино. Показвам ви шампуан Head and Shoulders. При нас цената е 8,18 евро, а в Германия, разбира се, отново по-евтина, 6,95 евро. Гелът за бръснене на Нивея при нас е 6,13, а там е 2,65. Огромна разлика. Същото се отнася и за този жилет. Там е 2,95, тук е 5,77. Отново доста фрапантна разлика. Минахме и покрай колата, там цената е горе-долу една и съща. Евро 0,2 срещу 0,99. Почти еднаква цена. Но въпреки това там отново е по-евтино. Сега виждате уиски Джони Уокър с черен етикет. При нас цената е 13,26. Но е на промоция, но въпреки това е доста по-евтино, защото там е 25,89. А сега останете с нас, защото се прехвърляме и в Lidl, където отново ще сравним цените. Но искам да направя кратък обзор на това, което видяхме в Kaufland. На пръв поглед всичко изглежда еднакво. Същите продукти, същите етикети, същите марки. Но реалността е съвсем различна. В Германия хората пазаруват спокойно, не гледат всяка стотинка и не чакат всички промоции. Просто взимат това, което им трябва. В България смятаме, сравняваме, отказваме си нещо, за да останат пари за друго. И колкото и да звучи странно, в Германия излиза по-евтино. Почти 80% от продуктите, които сравних, струват по-малко там. Но дори и да приемем, че цените са същите, когато погледнем доходите, разликата остава огромна. Защото в Германия минималната заплата е може би над 2200 евро, докато у нас е наполовина. Тоест, те плащат същата цена за продукт, но им остава много повече. За тях това е нормална покупка, а за нас често е лукс. А сега се прехвърляме в Lidl, където отново ще сравним някои от цените на продуктите. Останете с нас. Започваме с портокалите в Lidl. Тук цената е 3 евро, а в Германия 2,89. Отиваме към червените чушки. Цената в България за килограм червени чушки е 3,32 евро, а в Германия е 2,29 евро. Следващата голяма разлика е в този кашкавал. При нас е 7,66 евро, а там е 4,99. Сега ви показвам един продукт, който го няма, изчерпане, но си представете, че тук става въпрос за краве сирене, което в Германия е 7,29, а тук е 10,22. Аз наистина съм просто шокирана как е възможно такава голяма разлика в цените. Моцарелата в Lidl България 250 грама е 2,55 евро, а в Lidl Германия е 1,49 евро. 2,55 срещу 1,49. Следващата разлика е в свинския врат без кост. Значи при нас 600 грама е 5,62, а там, макар и на промоция, е близо 4 евро. И то за 700 грама. Демек там отново е по-евтино и по-изгодно.
Тук открихме нещо, което е по-евтино при нас и то не с малко. Пилешкото филе. При нас килограмът е 7,86 евро. А там килограмът е 14,26. Почти наполовина. Показваме ви и една пица, макар и не същата, но е подобна. При нас 3 броя са 7,41, а там 3 броя са 3,99. Това беше моето сравнение, но сега е ваш ред. Какво мислите вие? По-евтино ли е в Германия или просто стандартът там е различен? Моля, пишете ми долу в коментарите. Ако нещо съм пропуснал, пишете отново.